То мост ще умираш. С колата може да минеш. Да. За една собствена, за една кола. Виж, това е минал, дай. Обеечния път, дет видяхме в Преледа и до тук. И от тук, като минеш, можеш да включиш на главния горе. Тук има ли риба? Гътра риба има. Има маляга, тук ни риби. Там кабурня. Виж как играе, виж. Са комаре. Няма комаре. Има карабала. Има, бе. Оня път, като дойдахме, там се чернеше направо да видиш какво това. Това въртата. Да. Ето се издаиха тия нашите споделени. Там по-надолу. Танко, БТР-те.